Спомням си, че веднъж бях чел, че в американските хотели слагат Библия и това всъщност намалява случаите на самоубийства, защото хората, които отидат да се самоубият, примерно в някой хотел или нещо такова, като отворят чекмеджета и видят Библията и попрочитат малко, всъщност се връщат към живота. И тук засягам една друга важна тема. Според мен отчаянието е липса на вяра. И всъщност отчаянието е изключително неприятно нещо, което може да се случи на човек. Затова давам винаги пример, че под някаква форма Юда, който е предал Христос, но след това се е покаял, връщайки парите, а пък и другите апостоли са, в крайна сметка, са предавали Исус, но те не са загубили вярата, докато Юда е изгубил вярата и се отчаял и затова се обесил. Тоест, при всички случаи, това е нещо, което за мен е най-важното, като православен християнин, и това да не пожелаш нещо, което е изключително хубаво и изключително позитивно и важно, да не го пожелаш на много хора да имат шанса да достигнат до него, всъщност ми се струва странно.